програмите ни са така структурирани, че освен, че засягат обучение по основните езикови умения, те доставят и обучение, така наречените soft skills или умения за комуникация, умения за работа с хора, които също са търсени. Тоест, само академичното владеене на езика вече далеч не е цел за нашите партньори. Имаме клиенти от частния и държавния сектор. Все повече аутсорсинг компании се свързват с нас, тъй като английски език вече е официален език в много компании. Много български компании също работят на английски език в ежедневието си. Успяваме да отговорим на различните нужди на нашите партньори с множеството програми, които предлагаме.